Сега ще ви разкажа едно нещо, което може да ме накара да се замислите. Всеки един човек има приятел, всеки един човек има половинка до себе си, всеки един човек има семейство. Едни имат, други нямат. Всеки един човек е живял нещо огромно в живота. Всеки един човек е преживял нещо много лошо. Няма такъв човек, който да не е усетил болката, който да не е разбрал болката. Имаме своите много щастливи мигове, имаме и такива падения, които не можем да ги забравим. Защото живота е такъв. Всеки един съм сигурна, че казва, защо на мене? Не издържам вече тази болка. Всеки един е застанал пред този въпрос. Със сигурност. Но разбира се, няма отговор. Няма отговор, защото живота е такъв. Живота е лош, гаден, суров. Има и още много неща. Но въпреки това, не можеш да се откажеш. Продължаваш. Падаш, ставаш и продължаваш. Всеки един си мисли за другия, че не е преживял такава болка, че не е видял такъв живот. Но всеки един сам се знае какво е видял, какво преживява, какво мисли, как, защо. Всеки един много добре познава себе си. Всеки един знае сам себе си. Има хора, които казват, на каквото си постелеш, на такова ще легнеш. Или както се начертаеш живота, така ще го живееш. Но не е така. Животът те кара да се обръщаш на 220 градуса. Сам не можеш да разбереш на къде да тръгнеш. Толкова суров живот. Айде! Но както казах по-рано, живота е такъв. Ставаш и продължаваш. Трябва да сте силни. Трябва да сме силни. Казва, че на този свят трябва да се двуличен. Не трябва. Трябва да си ти, трябва да си истински. Затова, хора, не правете само лошо, правете и добро. Защото рано или късно живота се обръща и ви удра такъв шамар, че във връща в първи клас. Всеки един от нас със сигурност е правил грешки. Няма човек да е грешен. Но важно е да разбереш грешката си. Да се